Аз съм доктор Михайлова, дерматолог в Esta Clinic Beauty. Карбоновия пилинг е процедура, която се използва за отстраняване на разширените пори, избистряне на теня, отстраняване на излишното омазняване и стимулиране синтеза на нов колаген. Процедурата карбонов пилинг се осъществява с Nd:YAG лазера. Непосредствено преди нея се нанася карбонов лосьон, който да интензифицира действието на лазера върху кожата. По време на процедурата пациента усеща единствено леко затопляне. Възстановителният период трае в рамките на 2-3 дни, през които пациента може да наблюдава зачервяване и леко залющване. Необходимият курс на лечение включва 3 процедури в рамките на 3 поредни месеца. След процедурата е необходимо избягване на пряка слънчева светлина, както и нанасянето на хидратиращ и слънцезащитен крем.